Здравейте, Много уважавани брати и сестри, <към> ние си имаме поредната възможност, така предоставена ни от нашия създател, да разсъждаваме върху това, което той ни е дал, като информация за нашия свят, нашето место в този свят и каква е в крайна сметка неговата воля за нас в обществото, в което живеем, какви да бъдат отношенията ни. Той ясно е дефинирал, че с а, своите заповеди, т.е. с Конституцията, която Господ е разписал, а, какви трябва да бъдат отношенията ни и то по най-коректния начин. И аз смятам, че никой няма нищо против а, да а, срещу Неговата правда. Тя просто е една правда, която е основана, Божията правда е основана на това, че Господ знае как ни е създал, защо ни е създал, какви трябва да бъдат отношенията. Той е, той е конфигурирал нашия начин на мислене, което в крайна сметка нали, визира свободата на вземането ни на решение какви да бъдем в този свят. Как да се държим? Какви взаимоотношения да имаме един с друг? И когато Господ дава, примерно, закона за опазване на живота, като казва не убивай, вижте колко ясно и кратко е казано, днес ние а, някакси а, сме решили да не се покорим на това. Защото някой е решил, че ще бъде военолюбец, че <coughs> ще прави някакви неща, които Просто човека заради своето свободно, не решава, че в един момент ще прави неща, които не е редно да прави и с които другите хора не се създават. И така възникват войните. Само, че тези войни не са само на човек с човек, а и цели държави, цели нации възстават народи, народности един срещу друг. Защо? И защо трябва да се избиваме? Аз това не разбирам. Просто нещо, което Господ е казал. Закон за опазване на живота. И разбира се, хора, които не познават Господ, решават, че ще правят някакви неща, така че ние да можем да се опазваме. Защото това е някакъв инстинкт за опазване на живота. Само, че въпреки всичко Господ казва, вижте, няма да убивате. Вие не сте създали нищо, за да убиването, какво означава? Да отнемем живот. Не сте създали живот, за да отнемате живот. Нямате това право. Обаче, тъй като ние сме така доста <coughs> интелектуално, нали, на високо ниво сътворени а, и имаме някакъв си свой начин на мислене, в един момент решаваме, че а, поради моите виждания на света и така, възгордяването, вижте, ма, когато територия владее, какъв цар съм, какви пари имам, нали, а, колко съм богат, колко съм могъщ, колкото съм силен и решаваме, че в един момент един човек може да управлява целия свят, и вижте в историята колко пъти тези неща се повтарят циклично. Някакъв човек решава по някакъв начин, че ще владее целия свят. Ама това се е случвало хиляди пъти. И се е стигало до такива войни, че милиони хора са избити. Само че, как гледа на това нещо Господ? разбира се, тези, които са невярващи, атеисти, които са, въобще не разсъждават и така не смятат, че трябва да си губят времето с тези неща. Но вижте, Господ е в контрол. Той за това е Господ. Господ означава господар, този, който управлява. И в крайна сметка той е каза, аз съм съдия, аз съм законодател, но съм и съдия. И а, а, ще ви съдя за делата ви. Че своите закони той дефинира нашите коректни отношения които ние, и ни граници, които ние не ни трябва да а, нарушаваме. О, кражба, лъжа, в об... това число и е убийството, пожелание, чужди неща и така нататък. Защо в един момент ние правим и даваме луди пари, само и само да имаме, разбира се, някаква защита, но някои. А използват възможности и да атакуват, да завземат, да заграбват. Винаги, войните са били с някаква цел а, или следствие от нещо. Много съм силен, искам всички да ми се подчиняват. Вижте, това е някакво болесно състояние. Разбира се, сигурно е имало войни, които се водили, защото на някои му откраднали нещо, или там му откраднали магарята, или му избили децата, или кой знае, колко някакви такива, всякакви варианти И за да ги няма те всичките неща, лоши неща, което е, всеки разбира, че да ти открадна, ти да убиеш или да излъжеш, е нещо лошо. Дали? И ние се чудим каква защита да се направим. Някога Нашите родители и така в близкото ни минало. Са разбирали своите отношения с Господ, някак си са пили по-осмислени, някакси хората за това, че не са били, може би толкова технически напреднали, технологично напреднали, а, а, а знанието казва, че възгордява. Библията изрично го пише това нещо. Като аз съм много умен, много съм учен и затова ще си правя каквото си искам. И, ето това е гордостта. И от гордостта идват, тръгват всичките проблеми. И те са казали нашите древни родители, ай не чак е толкова древни, доскоро в, на герба на България е пишело Боже, пази България. И аз как да ви кажа, просто радвам се, че съм наследник на тези наши деди, които наистина са имали коректно отношение към този свят, към цялостната визия за този свят. И са виждали в основата, макар и не толкова технологично напреднали, както ние сме сега, компютри, какви ли не, космос, работи, самолети, въртолети, каква ли не техника сме измислили, и си мислим, че много знаем. Обаче някак си пропускам и смисъла на света. Смисъла на моето пребиваване на тази земя. Господ казва, вие сте време на тази земя, за да ви изпитам дали ще имате коректно отношение един с друг и тогава, след като бъдете изпитани в рамките на 120 години, кой е стигнал, кой е не стигнал, но това е мерката на Господ, дните на човек ще бъдат 120 години, за да ви проверя на базата на тези 10 изречения, наречени Божии заповеди, дали вие ще ги нарушавате или няма да ги нарушавате. Разбирате ли как Господ е свел нещата до 10 прости изречения? И в гордостта си ние решаваме, че ще ги нарушаваме и то всички. Даже някои стигат върха на беззаконието. И нашите прадеди са разбрали, че в крайна сметка Господ управлява света. Защото те са били по-близо до творението, до или както ние му казваме природата, като вижда това, което се случва, ми като падне градушка и ти отрепе целият труд и разбираш, че тук има нещо, а бе, комшията от другото село, житото му хубаво, дал дъжд там Господ, пораснало, хубаво едро, жито много, болнук и така нататък. А в твоето село паднала градушка и всичко унищожено. И хората разбират, че има някаква свръхестествена намеса. И когато свещениците говорят за правилата на Господ, те разбират, че Господ, освен а, а, иск, че иска най-доброто за нас, но и дава и правилата, с които ние да живеем. И как и сега тези хора, които са били, а, тъй като са извършили някакви неща, които не трябва да вършат и затова Господ ги наказва, затова те решават да я да вземат житото на кумшиите там, на а, съселеници от другото село, да рече. Нали? Там, близките хора, които са. Други решават да завладеят другия град. Други град, който е по-голям, нали, има повече богатство. Други решават, че завладеят цели държави. И се води една безкрайна война. Защо? В основата на всичко стои греха. И нашите предци са разбрали, че има някаква закономерност. Когато нашите взаимоотношения са лоши, Господ ни наказва и казва, вижте, това не са пътища, които аз съм начертал, да, в които съм начертал да ходите. Моята правда е вечна правда. И вие, чрез моята правда, трябва да дефинирате вашите коректни отношения един с друг. И да, ама, идват и ни хора, които се възгордяват и казват, еми, няма Бог. И това е жалкото в цялата история. Че това са едни неразумни хора, меко казано, които не могат да разбират, че има закономерно всичко това, което се случва. И Господ дава един много Красив, хубав закон казва, каквото посееш, това ще, и, това ще и да пожениш. Ако сееш добри неща, добри плодове, ще пожениш добри плодове. Ако сееш жито, ще пожениш жито. Ако сееш ябълки, ще пожениш ябълки. Ако сееш тръни, ще пожениш тръни. Това а, много сериозно касае и нашите взаимоотношения чисто духовни. Какви да бъдем един спрямо друг? Дали ние ще се уважаваме или постоянно ще бъдем скарани? Ми, вижте, излезте на улицата и вижте хората. Един човек, ама се ночи ночи роден с усмивка. Върви, поздравява хората, радва се. Другия е навел, съсел веждите, тръгнал рано с още. Вижте, качете се рано с трънта на рейса, когато, примерно, когато хората отиват на работа. Толкова натоварени, толкова обременени. Било в къщи, било, че всякато на работа, кой знае какви работи ще стана, какво ще И това са хора без надежда не случайно Господ казва, елате при мене вие, които сте отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Моя ви мир ви давам. Моя мир. Аз не давам така, както светът дава. Аз ви давам моя мир. Но моя мир е основан, казва Господ, на тези качествени взаимоотношения, които той дефинира с а, своята правда, със своето законодателство. И как ние не ни можем да разберем, че това, което Господ ни дава като а, мярка, стандарт на нашите взаимоотношения, от Него по-добро няма. Не знам колко пъти да го повторя, как да го кажа, по какъв начин да го кажа, за да разберем, че ние наистина не трябва да се убиваме, не трябва да се крадем, не трябва да се лъжим, не трябва да прелюбодействаме, чуждото да не гледаме на него и да искаме да приберем чуждото, защото това е корена на всяки злини. Сребролюбието е корен на всяки злини. И казва, бъдете верни в малкото, за да ви поставя над многото. Началото Господ ни дава елементарни неща, може да ни изпита с елементарни неща. Да видим до къде ще стигнем. И примерно човек, когато открадне и никой не го хвани, той си мисли, че е бил останал незабелязан и утре решава да открадне нещо по-голямо. Откраднал му мутиката, да речем, или там нещо, което е собственост, но няко... Другия ден реши, а, аз ще, що да не му открадна колата, да речем, или трактора, или там някакви други неща. Що да не му открадна жената сега, неговата жена, нали, по-такава, нали, от моята. И става, ето вижте как ние си създаваме условия. И Господ казал, нямаш работа с тези неща. Мога да ти дам всичко, защото аз съм създал цялата вселена. И много често аз го повторям този лизъс от Библията, който казва Господ, злеброто е мое и златото е мое, и земята е моя. И мога да ти дам всичко, което ти е необходимо. И е, да, ама аз искам още повече. И Господ отново казва, че човешкото око е ненаситно, не се насища. Така го е направил Господ. Само, че тук идеята е човек да не се насища с информация за този свят. А ние в един момент така пречупваме нещата, че всичко свеждаме до материалните отношения, да има много. И защо да има много? Ме защото му е страх, че утре може да нямам. Ем обаче Господ каза, вижте, когато трупаш пари, да знаеш, слагам го като закон, че парите си правят крила. Особено ако са нечестиво натрупани. Както ги имаш и утре ги няма. Е, вижте, вие сте свидетели. Хората служили, един-два милиона в банката, оп, другия ден ги няма. Стават тези неща. Или тръгнеш да правиш някакво производство, обаче си решил да наскочиш себе си и да се направиш по-хитър от другите и изведнъж бизнесът ти отива. До кога ние ще ни марим да се и не искаме да приемем по от това свещено писание? Чуйте, то за това е свещено, защото то ни освещава правени святи, правени истински, правени а, с а, коректни отношения един спрямо друг. И за да може, тъй като ние, ето нашите правители са разбрали, че не могат да си урегулират отношенията с. защото Господ каза проклет всеки, който уповава на човек. Аз ще събера, там ще направим една група срещу една другата група разбойниците и ще идем да събием с тях, се изтрепим и който победи, каквото ще да става. И затова казали, Боже, пази България. Опитвам се да извида заглавието. И кое, и вижте понеже те не са били толкова интелектуално напреднали, т.е. не толкова гордиливи, казахме, знанието възгордява, пише го в Библията и то е така. Вижте, кой колкото по-учен смята, че знае много, обаче ти не знаеш, че самия ти нищо не знаеш. И най-напредналите хора в този свят са, кои, които са казали, знам, че нищо не знам. Това е в редица най-учени хора, които в нашия свят е имало, са го изповядали. И тогава Господ ги е благославил. Защото ние, ако не знаем откъде произлизаме, че някой ни е създал по своя образ и подобие, че дал ни е разсъдък, че дал ни е мисъл, че дал ни е а, а, създал ни е условия, в които да живеем, да, какви от взаимоотношения да имаме. Той всичко е а, дефинирал. <към> защо? защо? И казва, бъдете святи, както аз съм свят, защото това е единственият начин, да бъдете изпитани в този временен материален свят. За това ви давам тук 120 години и ако ви издържите моите тези изпитания, които съм положил пред вас, препънки или каквото и да е, за да ви изпитам дали ще ходите в моите пътища, дали ще изпълнявате моята правда, тогава ако вие устоите до край, казва който устои до край, ще бъде спасен, ще бъде а, поставен в Божието царство, където живота е вечен. Това е подредбата на Господ. Само, че ние в един момент решаваме, ми няма да оплаваме на Господ, защото, вижте, ние сме измислили вече такива съвършени устройства за убиване, както е, пример, от F-16, блок 70, е, нямало там пълно оборудване и така нататък. Ще си ги купим и ще се пазим. С 8 самолета, срещу кой ще се пазим? Само, че, нали разбирате, че тези самолети струват пари. А Господ казва, вижте, ако вие погледнете към мене, към мене погледнете и спасени бъдете всички земни племена. Ако вие послушате моята правда, никой няма да пожелае земята ви. Никой няма да дойде да ви напада. Абе, нека ние да се застраховаме. И вижте как страха ни кара да си купуваме и да си даваме последните, ние тук най-бедната държава в Европейския съюз, да си даваме последните стотинки за военно-промишления комплекс на щатите, където стандарта на живота е толкова висок, че ние не може да мечтаем и продължаваме да им издигаме стандарта. Заради тъпото управление на нашите управници, които не разбират, че с тези самолети нищо не може да направим против който и да е. Против кой? Против руснаците, против турците, против румънците, против гърците. Какво ще направим? Ама ние ще купим и още така. Ги направим цяла изкадрила. Значи 2 ,5 ,5 милиарда и половина ще дадем сега, и с този недокомплект, който е, и ще купим още за 2 милиарда и половина в годините още оръжие, нали? въоръжение, и ще, си, ще се защитаваме. И след това ще купим още един комплект самолети, да станат цяла ескадрила 16 самолета и отиди към 10 милиарда. А колко ще се сдигнат междувременно, там не се знае. Може и 15, и 20 милиарда да станат и така нататък. И какво? Целта е да, се, да, да, да стигнем до такова ниво, че като дойде един лут и като натисне едно копче, да се изтрепим всички. Господ казва, аз искам да имате мир между себе си. Аз искам да живеете. Аз не искам да се убивате. Не искам да се лъжите. Не искам да се крадете. Не искам да си пожелавате земите или каквото е на там комшиите. Искам да имате коректни отношения. Моя мир ви дава. Блажени миротворци, скоро четохме. Ми. Как се прави мир? Ми казва, побеждавай злото чрез доброто. А, не, не, ние ще си купим F-16, блок 70 и ще дадем ини милиарди и така ще се пазим и ще побеждаваме злото. Побеждаваш, ама нищо няма да победиш. Значи ли в крайна сметка се оказва, че един самолет от тези струва 350 милиона? А знаете ли, че ЧЕС, който беше продаден за 350 милиона? Тази компания, която снабдява с ток цяла а, Западна България, струва колкото един самолет. 350 милиона. 340 милиона. Разбирате ли какво, какво ни струва това нещо? А общо целият комплект 15-20 милиарда за една ескадрила ще струват колкото да си направим един аец, за да не закъсаме с ток. Защото виждате, сега си измислихме, освен зимата отопление, май лятото да има климатици, за да ни е кротко, спокойно и така нататък. Нашите прадеди, без никакви пари са казали, Боже пази България! И този надпис, този девиз, това убеждение е стояло на всичките ни правни документи. Стояло е на парите ни. И България е била избавена от войните, от големите световни войни. Благодарение на този надпис, Божи пази България. И българския лев е бил златен, Защо, защото нашите деди са вярвали и са уповавали на Господ. Господ казва, аз ще воювам за вас, а вие ще останете мирни. И аз искам да ги прочетем тези неща. И ни хора, и ние които нямаха никакво имущество, които бяха 400 години в робство, и Господ ги изведе оттам там със силна, мощна ръка и им каза, искам да ви направя свободен народ и вие да бъдете модел на всички народи, които ще живеят от тук на сетне. Бяха роби в Египет, на фараона. 400 години. И в един момент идва момента, когато се изпълняват ни пророчества и Господ казва, сега ще ви изведа и ще ви закарам в една земя, където вие да живеете мирно, тихо, кротко, земя благодатна, може би българската земя е още по-добра от оная земя, която беше определена, обещаната земя на евреите, но и ние сме дошли от някъде и наистина в една обещана земя. Само, че слушаме ли и вярваме ли на това, което Господ е казал. И искам да прочетеме случай, когато Господ се намеси, когато там се повдигна една война срещу този народ, който в един момент Господ го освободи чрез знамения и чудеса, Десет страхотни знамения станаха в Египет, говорили сме за тях, всякакви бедствия, водата се превърна в кръв, скъкълци изпоядаха земята, градушка и огън падаше от небето, бяха избити хора и животни и така нататък. Десет страхотни язви. И Господ казва, ето изкарваме от тази земя. И вижте какви чури са направих, за да може оне, който ви държи, като роби да ви пусне. И ние трябва да знаем тая истина. Защото тази истина е единствената, която може да ни направи свободно. И вижте, какво е записал Господ в Свещеното писание в книга Исход, 14 глава. Четем от книга Исход, 14 глава, първи стих. И Господ, тогава Господ говори на Моисея, казвайки: Заповядай на израелитяните да завият и да се да разположат стан пред пиерод между Микдол и морето срещу Велсифон, ще се разположите на стан близо до морето. Защото фараон ще рече за излетяните Те си впримчили в земята, пустинята ги е затворила и аз ще закоревя сърцето на фараона. Вижте как Господ прави един диалог с своите избрани хора, с водача, който е сложил, пророка Моисей. По-голям пророк от него не се издигна. И това беше един човек по неговото сърце, с който Бог говореше, даде му законите, по които да живее това общество, което е изведено от робството, за да може да бъдат коректни един спрямо друг и спрямо тяхния създател. И аз ще закуривя сърцето на фараона и той ще ги погне от изподире, но аз ще се прославя над фараона, над цялата му войска и египтяните ще познае, че аз съм Господ. И израелитяните сториха така. Вижте, фараона и цялата му войска. И ние роби без никакви оръжи, излизат от, ина... от а, робство, което са били повече от 400 години и Господ казва, аз ще ви водя, ще ви завида в обещаната земя. И вижте, той как... А когато излезаха от Египет, вижте, предната глава, 13 глава, 21 стих, вижте какво казва. И Господ вървеше пред тях денем в облачен стълб, за да ги оправя по пътя, а нощен в огнен стълб, за да им свети, да да пътуват денем и нощем. Той ни отнемаше от предлюдите облачния стълб денем и огненият стълб нощем. Вижте, това е едно свръхестествено явление, което ние, за нас е свръхестествено, за евреите е било много естествено, защото те са го виждали и са вървяли след този Облачен стълб деним и облачен стълб нощен. И където той гиди на друго място, казва, къде вървеше пет дена и спираше. И те спираха. След това, колкото време стоеше там и те стояха. След това тръгва един месец, върват. И казва, спират и където спряше и те спираха. И там си намираше така наречената Господна Слава. Шекина на еврит. И това е присъствието на Бога. Тоест, Господ ги води. Изкарва ги първо от а, робството, от Египет, Тръгва, почва да ги води и казва, аз ще бъда с вас през цялото време. Да, в един момент фараона разбира, че там робите, които му работиха, нали, ей така, акерим, както ние в момента работим на някои наши работодатели, и било чужденци, и местни, и така нататък. Работник означава буквално роб когато ти не работиш за себе си, ти си роб, ти си слуга на някой. А Господ искаше всеки да има самочувствие от неговия народ. Всеки да има собствен авторитет. Всеки да може да бъде господар в дома си, да управлява дома си. Мъжете да кажат, аз съм свещеник, аз управлявам този дом, дом. Обаче, ако го някой го мачка, който стои, примерно, като фарон от него, той какъв пример ще дава и какво самочувствие ще има. И Господ, аз ще ви изведа и казва и ще ви направя свободен народ. Стига вие да му послушате. Да вървите в моите пътища, аз ще вървя с вас, но трябва да изпълнявате моите правила. И на всичко отгоре, там той изпитанието да си върви. Както сега върви изпитание за всеки един човек, тогава, така и още повече тогава. Защото Господ тогава директно се намеси и казва, ето, Фарон с цялата му ска ще дойде, ще ви подгони, но аз ще ви защита и целият свят ще познае, че аз съм Господ, че аз управлявам. И когато се извести на египетския цар, че победнаха людите, сърцето на фараона слугите му се обърнаха против людите и рекоха, какво е това, което сторихме, където, пусна, където пуснахме Израиля да ни ни работи вече? Как така е? Изпуснахме там и ни аргати, и ни роби да ни работят, и ни правим каквото си искаме, и пък там нали, маймуните да работят, да станат хора. Вижте, всички хора Господ ги е направил по своя образ и подобие. И Той иска всички хора да бъдат свободни. Само, че се са ослажда на някои хора, които правят някакъв бизнес или имат някаква силна държава и оръжие и разчитат на оръжето си. Господ казва не чрез сила, не чрез нож, но чрез духа ми, вие ще живеете, вие ще бъдете управлявани. Той ще, Божият дух ще управлява между хората и всеки да си знае място. А ако има някой да управлява държавата, той трябва така да работи, че да работи за хората. Само, че. Човек винаги се възгортява. Затова Господ си остава Господ, Господар на целия свят, Цар на царете и Господ на господарите. И когато ние не му дадем да управлява и той да ни ръководи, тогава имаме проблеми. Затова Фарон впрегна колесницата да и събра си при себе си. Взе и 600 отборни колесници, вижте каква военна техника е имал. А тогава е било все едно да имаш F-16 самолети, нали? Взе и 600 отборни колесници, бойни колесници става въпрос и отива нападай да гони там и ни роби, отново да ги върне в робство. Дори всичките египетски колесници с началници на всичките. И генерали имаше там, нали? И войници имаше. Египетската войска, те друго не се занимаваха, освен да командват робите и робите да работят, нали? И имаха бойна техника. Както и ние днеска искаме да го имаме бойна техника. Само, че вижте какво сега как се развиват събитията, как Господ защитава народите си. И Господ закоруви сърцето на египетския цар Фарон, така че той погна от дире защото израелите бяха излезли с издигната ръка на Господа. Разбира се, египтяни се спуснаха под тях всичките коне и колесници на Фарона, конниците му и войската му и настигнаха и ги, разположиха, разположена нас там, близо до морето, пред Пиаирот срещу Велсифон. Това е точно преди Червеното море, преди да Стигат те до Червеното море и няма на къде да ходят. И казва, ето, а когато приближи Фарон, израелитяните подигнаха очи, ето египтяните идиха подир тях и израелитяните се твърди много оплашени извикаха към Господа. Вижте, те знаеха къде да извикат, защото Господ беше направил такива знамения и чудеса, такива доказателства за неговото съществуване, и затова и тези 10 язви, които Господ нанеси на египтяните, египтяните се изплашиха, като болен... последната беше много тежка, защото Господ изби първородните на тези хора, за да не се възгордяват, да се смират. И каза, посни людите ми. Няма да ти бъдат. И въпреки всичко, ето, той отново фараона тръгва. И рекоха на Моисея. Понеже нямаше гробище в Египет, ето, веднага почват хора, някои хора да роптаят. Някои викат към Господа, някои почва, роптаят срещу водача на хората. Понеже нямаше гробеща в Египет, затова ли не изведе да умрем в пустинята? Защо постъпи така, да не изведе от Египет? Не е ли това, което ти казахме в Египет, като рекохме? Остави ни, нека работим на египтяните. Да бъдем роби. Вижте, днеска е същите политически секти ни управляват. Абе ще бъдем роби, бяхме роби на, на руснаците, сега сме роби на Европейския съюз, да не говорим на Отвътре Киена сключваме договори с економически, военни и така нататък. Същата психика, същите неща. И както казва Господ, цяло, всяко ново нещо добре забравя стана. Нали това казахме, когато бяхме в Египет? Остави ни, нека работим за египтяните, защото по-добре би било за нас да работим за египтяните, отколкото да измрем в пустината. А Моисей каза на людите, не бойте се, Чуйте, Божия човек, пророка, който разговаря с Господ, който има лично общение, Господ го извика. Там беше някъде след 80 години възпитание, 40 години той а, а, учи науките на, в Египет, най-висшите науки. Готвиха го за бъдещия фараон, само че той, Господ така подреди, че той да се махне от Египет и 40 години беше овчар за да се научи как и ние беззащитни овчици, как могат, трябва да се защитават от вълци, от глъбови, от мечки, от хиени, от какво е. Но ние сме същите хората, по същия начин. Едно стадо. Не знаем къде отиваме. И трябва да има водачи, но водени от Божия глас, от Божията милост, от Божията любов. И да добър пастир да имаме, и, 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 той е добър пастир да ни води чрез своето пророчество, чрез своите съвети от Господ на добри пазища. Разбирате ли, брати и сестри? И днес имаме същия шанс. И за е написано в свещеното писание. За нас, които сме достигнали последните дни, да имаме пример как трябва да постъпваме. Едните роптаят, другите викат към Господ. А Моисей каза на людите, не бойте се, стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес. Защото колкото за егип... египтяните, които видяхте днес, няма да ги видите вече до века. И това се изпълни една от най-силните нации на този свят, което е съществувала. Египетската нация. Всички, които са ходили към Египет, знаят какви културни и археологически обекти има, каква развита на държава е било. Днес и ни камилари, и ни обикновени прости хора. И да се чудиш как са правили те пирамиди, как са правили там у нея всички обелиски, свинксови и така нататък. Да се чудиш как са го постигнали. Обаче Господ казва, аз така ще направя, че да се смирите. И да намалеете, когато вие вървите срещу мен и ни вършите моята воля. И вижте, казва му все, няма да ги видите повече. Четеме от а, изход 14 глава и там 14 стих. И чуйте, изключително важен стих. Изход 14, 14. Господ ще воюва за вас, а вие ще останете мирни. Брати и сестри, тези пророчески думи на Моисей, пророк Моисей, водача на евреите по това време, когато най-голямата войска, най-силният народ в света, ръководен от фараона, трябваше да ги изтрепи. И чуйте какво Господ им каза. У които бяха тръгнали с съвременници си оръжия, не F-16, ами сигурно F-35 не знам кой, кой знае какви космически оръжия. Така се равняваха тогава на това време. Ти да имаш бойна колесница от всякъде обкована с желязо, с конети, с копията, с водачите, обучена войска и така нататък. Каква организация? Обучени генерали, които са учили военно дело и така нататък. И каза, чуйте, какво казва Моисей, Господ ще воюва за вас, а вие ще останете мирни. Ми те и да искат не могат да събият. Те нямат никакви оръжи. Ама тук, нали разбирате, че се иска много голяма вяра. Много голяма вяра се иска. Само, че ти няма начин да нямаш вяра, защото би трябвало да имаш вяра, защото си видял чудесата и знаменията, които те видяха. И ако не, днес ние разбираме с, след като сме по-културни, по-интелигентни и по-учени от тях, че всички тези неща. Нали, като правим и някакъв сравнителен анализ и виждаме какво се случва по света, че кой може да ни пази, кой дава дъжда, кой дава градушката, кой дава наводненията, кой дава земетресенията, глад, бедност, болести и така нататък, би трябвало, след като направим то е политически анализ на света, да разберем, че има един, който се грижи за всички тези неща. И за това Той е Господ, Той е Господар, Той управлява. И казва, ако вие сключите завет с мен, сключите договор с мен, повярвате, че това, което аз съм ви казал, то е истина, и а, виждате всичко това, което ви се случва, че то няма друго обяснение, освен това, което аз ви давам Свещеното писание. Ама, ние сме атеисти, ние не ги вярваме. И ми добре, тогава, ето всички тези атеисти отиват и взимат ви парите, и ги дават за военна техника, ама вижте, то не е само самолети, ми после фрегати ще купуваме, ми после камиони в съдиходи ще купуваме там, всякакви бойни оръжия. Защо? Когато Господ казва, а аз ще воювам за вас, а вие ще останете мирни, за какво са те уръжия? Ама ние сме неверници, ама ние не вярваме, еми хубаво, тогава давайте си последните стотинки, на голко ремче в те пистоли, вика българския народ. Защото сме си сложили надпис на Народното събрание. Съединението прави силата. Вижте, и Господ изрично в Библията ни дава страшно много примери, когато някои хора съединяваха с други хора, срещу трети хора и така нататък. И казва, примерно след години, там примерно 500 или 1000 години, след тези събития, изхода на еврейския народ от Египет, те се опитваха да сключат договор с тогавашните форони, които бяха последствие. И казва Господ, не дайте, изключвайте договори с други народи, защото се забравиха те неща. Днеска ние го имаме в писмена форма, тая история на човечеството, на света, какво се е случвало и не искаме да си го прочетем. Но тогава имаше някакво знание, макар и от уста на уста, имаше пак нали, някъде записано свещениците, затова са избрани да ги разказва всички тези истории. И те изключваха отново договори с околните народи срещу други народи. Ма ние, като ги тръгнаха вавилонците да ги нападат, те викаме, ние ще изключим договор с а, а, египтяни, с фараона. Ма Господ каза, вижте, фараона, вика, неговата помощ ще ви бъде и той дава много образно, описва каква ще бъде помощта им. Това е вика, когато вика, да речеш да се подпреш на една причупена тръстика, където стърчи и ни остри такива а, парчета и като се речеш да се подпреш, ще ти пробуде ръката. И тази помощ ще ви бъде за срам. Днеска точно това правим и ние. Чудиме се на кой господар да се кланем. Вижте, това са и ние роби, които абсолютно беззащитни. От робство, какво оръжие. У нея имат бойни колесници, най-съвременната бойна техника за онова време. Говорим за неща преди 3000 години, преди 30 века. Днес ние отново се съединяваме пак с някакви фараони. Защото те имат техника. И ми даваме последните си жълтички парички, дето сме събрали, дето отказваме се от залъка си, дето пенсионерите няма какво да идат. Не могат да си купат храна, не могат да си купат лекарства, не могат да, да, да си направя като дойде рождение ден на, на внуците да им подарят нещичко в знак на това, че ги обичат, че са тяхно наследство. Страхотна робска психика. И ние продължаваме тази робска психика. Все едно, сега излизаме от робство. От едно робство, от руско робство, сега на американско робство, на европейско робство и ни там чиновници ни командват и ни правят на маймуни. Къде е Господ цялата работа? Ако, не слу... Ако слушате гласа ми, изпълнявате заповеди, то аз ще ви благословя и вие ще служите за благословение. Днес са... ние живеем под проклятие, защото нито искаме да чуем гласа му, нито искаме да изпълним неговата правда, т.е. неговите заповеди. И тогава казват, това е проклятие. Ние живеем проклятие. Болни, гладни, бедни, 3 милиона навънка да си търсят при храната. И ни ограничени умствено хора ни управляват. И ни хакери ни базикат. И, а, ма видиш, ще направим тук електронни правителства. И какво? Идват и ни тарикати, и правят и ни врътки, вземат ви там информация, личната, която е данни, и си злоупотребяват, си правят каквото си искат. Ама това е само началото, защото ние не искаме да послушаме Божия глас. Ние искаме да приемем Божието ръководство. Ние искаме да направим конституция, основана на 10 Божии заповеди. За това американците са номер едно. Колко пъти да го кажа? Джордж Вашингтон, кой е казал? Нашите закони са взети, конституцията ни е взета, от, направена основата на 10 Божии заповеди. Това е нашето правосъдие. Това е нашата законодателство. И всичките ни закони произхождат от Библията. Кога ще се случи това? Аха, ние сме комунисти, ние сме атеисти. И голяма боля се това комунизма. Съответно и демокрацията. Когато ние ще управляваме, ние ще купуваме самолет, ние ще купуваме подводници, ние ще купуваме фрегати, ние ще купуваме бетиери, не знам какви там измислици и работи. Та утре ще искаме да имаме сателити, да може да стреляме отгоре, нали? Голямата работа. Нямаме какво да идем. И Господ казва, не е необходимо. Аз ще си грижа. Аз ще воювам за вас. А вие ще останете мирни. И няма да ви струва никакви пари тая работа. Представете ли си? Тези примерно 15-20 милиарда, как ние може да ги пренасочим и нашите граждани, нашето население на тая, нашата държава, отрудена и обременена да приемем благословението от Господ. Толкова е простичко. Когато ние приемем 10 да Божии Божи заповеди за наша Конституция, ние изключваме по този начин завет, договор с Господ. И той тогава поема защита. Докато ние отхвърляме и си пишем някакви пар... парцеливи конституции, дето нямат никаква стоеност в очите на Господ. Напротив, те са абсолютно беззаконни. Абсолютно нарушаване на неговата правда. Абсолютно сбъркана идеология за този свят. Кой, айде кажете ми, 10 Божи заповеди, кой може да каже нещо срещу тях? И Господ казва, това е писмената форма на договора, който аз искам да сключа с вас. Брати си, нека всеки не намери начин да си намери 10 Божи заповеди, изход 20 глава, второзаконие 5 -та глава, там са записани, или ако няма Библия да си отвори в интернет, и вече някой, има ли някой дед да няма интернет? Или в телефон, или такава свързаност има, че от всякъде може да изтеглим там. И едно време тези хората ги нямаха. Нямаше, няма, те роби там не са имали хартия и трябвало да пишат на някакви папируси там и на, а, от а, кози, кожи и ярешки кожи и така нататък. Представете си какво значи да имаш писано слово. Не кой може да го няма. Който иска, може да го има. И когато ние ги запишем тези 10 Божи заповеди и си ги закачим в къщи на лично место, и ги изповядаме, и ги вършим тези, тази Божия правда, която е вечна правда, то това е да сключим договор с Господ. И тогава казва, аз тогава наистина ще воювам за вас. Защото ние няма да съгрешаваме. И той ще бъде на наша страна. От нас се иска само да кажем да, Господи, съгласен съм. Приемам те като Господ и Спасител. Исус Христос означава Спасител. Този, който да не спасява. Ма не само за вечния живот и от нашите грехове, Ай за благословение още на този свят, да ни спаси от враговете ни. Защото той ще воюва за нас, и а ние ще останем мирни. За какво не са тези самолети? Да се правим насилни. Господ каза, пророк Еремия, 9 глава, не е чрез сила, не е чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ. Така ще живеете. Когато вие повярвате в мене, вземете моята правда, аз ще ви благословя. И ще ви поставя над всичките народи. Ето го, доказателство, Американците са над всичките народи, защото са си основали конституцията на 10-те Божии заповеди. Защо не искаме да прекопираме поне тяхния модел? Някога, когато Япония трябва да изгуби войната или от Русия след Втората световна война, край на Втората световна война, и имат право да избират дали да, се, да загубят войната от руснаци или от американци. И тогава един някакъв умен японец казва, ето, приемаме американската конституция и ще загубим войната от Америка. И Япония е страхотна сила. Е, разбира се, че в един момент, когато и те нарушават Божите заповеди, това число, американците също, там също не е безгрешно. Там също има страшно много етисти. Там има такъв батак, вижте, там е престола на дявола. Това е, това е истина. Само, че има и неистински вярващи хора, които са направили ни огромни църкви, където ходят хората с библиите. И свещеника ни пее някакви неразбираеми песни, а чете от библията и всички хора казват Амин, Господи, да бъде Твоята правда. Твоята истина. Ще познаете истината, истина ще ви направи свободни. Това, което се опитвам аз да направим тук, в, в, в нашия град, в нашата държава. Господ ще воюва за вас, а вие ще останете мирни. Тогава Господ рече на Моисей, защо викаш към мен И кажи на израелитяните да върват напред. А ти дигни жезъла се простри ръка си над морето, да го раздели и ще преминат през него като по сухо. И ето, аз ще закоравя сърцето на египтяните, те ще влязат поди тях и ще се прославят над фараона, над цялата му виска, над колесниците му и над кониците му. И когато се прославят над фараона, над колесниците му и над кониците му, египтяните ще познаят, че аз съм Господ. Ех, как е ми нужда и ние да познаем. И докато ние си купуваме, е такава бойна техника и си. Даваме последните парички, ще дойде това изпитание за нас. Защото подкрепата от фараона е, все едно да си промушиш ръката, ще ви бъде за срам, казва Господ. Това е примерът. Вие изключвате договори, економически воени, но без мен, без аз, аз съм Господ, който ти е благославен. Знае сяданите, знае ставаните, знае сънятите, знам мислите аз знам какво мисля за вас, за да ви дам бъдеще и надежда. Брати сте, искаме ли да имаме бъдеще и надежда на нашия народ? Българския народ? Няма ли мъдри, умни политици, които да кажат, Господи, владей в нашата държава. Нека да върнем Божи пази за България, този надпис, този девиз на нашия герб, на нашите пари. Днес сте вижте, старите пари пиши, Божи пази България и бяха сребърни и златни пари. По-късно бяха на банкнотите и пишеше банкнота е обезпечена с злато и всички активи на банката. Днеска на нашите банкноти го пише? Хартийки, шума, нищо не струват. Златото ни е навънка някъде. Изнесаха го. Вие ще си далете златото, ние ще го пазим и ще правим с вас каквото си искате. Знаете то, Тодор в кой едно време кво казваше? Знаете ли защо ме уважават на Запад? Защото имам злато. А нашите умници какво направиха? Изнесахме златото. Съкровищница България са пази някъде по света. И повече никога няма да се върне. Освен ако ние не се покаем и не се обърнем. Нали за Исус Христос казва? Покайте се, защото Божието царство наближи. На къде сте тръгнали? Къде отиват? Българино, къде отиваш? Господин демократ, на къде отиваш? Ние трябва да върнем теокрацията, божественото управление, а не управление от човеци, което... Демокрация това означава. И докато ние живеем в условия на демокрация, ще ни се случват всички тези неща. И, и като се прославя над фараона, над колесниците му и над конниците му, египтяните ще познаят, че аз съм Господ. Тогава ангелът Божий, който вървеше пред Израилите, множество се дигна, тъй дойде отзад им, дигна се облачния стълб от преди им, тъй застана подир тях, какво ни бих дал да, да, бъда, да, да, да присъствам на този момент? Когато Господната слава, която води Израилевия народ, се дига и застава между египтините и а, Божия народ. И дойде между египетското множество и Израилевото. На едните беше тъмен облак на египтините, а на другите бе, светеше през нощта. Така, защото едните не се приближиха до другите през цялата нощ. Ама Господната слава, брати и сестри, това е един, може да го наречем и извън земен някакъв летящ обект, но тя е била видима, тя се е виждала. Тя се е виждала. И всички са знали, че Господ е там. Господ от там говори, се свързва с а, със своите пророци. И през цялото време Божията слава, когато беше между хората, те бяха защитени. И никой не можеше да ги нападне. Не можеше да им стори нищо лошо. Мойсей проче простря простира ръката си на морето и Господ направи да се оттегли. Ето, Мойсей простира ръката си, но не Мойсей разделя морето. А, казва, Господ направи да се оттегли морето цялата оная нощ с силен източен вятър, да се присуши морето и водите се раздвоиха. Виждате ли какво чудо прави Господ? Тока, така израелитяните влязоха а, в морето по сухо и водите бяха за тях преграда от дясната и от лявата им страна. А египтяните, всички коне на фараона, колесниците му и конниците му, като ги погнаха, влязоха подир тях сред морето. О, сега там ептен тясно. Нито наляво, нито надясно. По сухо вървите по дъното на морето, отляво вода, отдясно вода, няма къде да бягате. И сега там изкошева направим. Обаче чуйте какво става. Но в утрената стража Господ погледна от огнения и облачния сълб, това е Господната слава, шекината, на египетската войска погледна и смути войската на египтяните. Той извади колелата от колесниците им, та те се теглиха мъчно, така щото египтяните рекоха да бягаме от Израиля, защото Ейова, тяхния Бог, воюва против египтяните. Те разбраха. Господ се докосна до тяхните висши военни оръжия, до тяхните F-16, F-18, F-22, F-35 и не знам какво си. Стелтови, мелтови, край, няма, изкарам колелата, спряем моторите и не могат да работят. Това е, ей така воюва Господ. И казва да бягаме, да бягаме за живота си. Тогава Господ рече на Моисея: Простира ръката си над морето, за да се върнат войдите върху египтяните, върху колесниците, върху конниците. Виждате как Господ управлява народа Си чрез Пророка. И когато аз говоря пророк, че трябва всеки един от нас да стане пророк, т.е. да бъде вярващ и да има общение с Господ. Затова Господ е дал молитвата, всеки един от нас да се моли. А молитвата е разговор с Господ. И когато Господ, ние вярваме в Него, Той дава Духа Си, ние чрез святия, святия Му Дух се свързваме с нашия Господ. И Той ни казва, това е пътя ходете по Него. Защото знае мислите, които мислят за вас, да ви дам бъдеще и надежда. Само ме послушайте. Послушайте ме, покайте се, защото Божието царство наближи, брати сестри, много сме близо до края на този свят, до Божието царство, където тук цялата земя и всичко, което се е вършило и всичкия грях, всичко ще бъде унищожено, огън ще го изгори. И тогава на какво ще разчиташ? Но тогава ще дойде Господ. С е, тая колесни, с тая Шекина и ще ни вземе и мъртвите казват, ще възкръснат. Представете ли си какви чудеса? Това само Господ мой да го направи и да. Го... Разбира се, след като той е направил цялата вселена, всичко, видимото, невидимо, той знае как да ни прави. Това е Възкресението. Ако вие вярвате, че Исус Христос е бил възкресен, Той и тези, които са починали, ще бъдат възкресени. А ние които сме живи, ще бъдем взети заедно с тях, за да живеем в Божието царство. Да, много е фантастично. Обаче, когато почне да ставаш и разберем колко е реално, че това не е фантастика. Това не е измислица на, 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 някои си хора, дето писали приказки. Това ще се случи с всеки един от нас. А ако си правил добро, Божието царство живееш вечно. Ти и целият ти дом. Ако не, обратното е страшно. И те Моисей простря ръката си над морето и около зори морето се върна на мястото си и а като бягаха египтяните пред него, Господ и търси египтяните сред морето, защото войдите се върнаха и покриха колесниците, конниците, цялата Израилева, израилева а, фараонова войска, която беше влязла под тях в морето и не остана нито един от тях. Представете ли си, как Господ се грижи за своите си. Един невооръжен народ. До вчера роби и той ги извежда със силна ръка. И Господ работи, върши чудеса и знамени за да го повярват. И въпреки всичко те роптаят. Но има и хора, и които вярваха. Но той роптателите след това ги води 40 години в пустината и всички, които бяха от 20 години нагоре, които можеха да носят меч, оръжие, нали? да, да воюват, духовно воюване и физическо, както и Но които роптаяха против Господ, той ги изтреби. И влезнаха само две племена и те казва, е, ще измерем тук заедно с децата им. Напротив, той изтреби тези възрастни, които не вярваха в него, но децата му влязоха в обещаната земя. Заедно с два рода, които останаха всички с водачите, които не пренебрегнаха, които повярваха, които уповаха на Господ. И каза, върна се водата, покри колесниците, конниците на цялата фараона войска, която беше влязла против, евреите в морето и не остана ни един от тях. А израилетяни минаха през, сред морето като по сухо и водите бяха за тях преграда от дясната и от лявата им страна. Така в он ден Господ избави Израиля от ръката на египтяните и Израил видя египтяните мъртви на морския бряг. Израил видя онова добро дело, което Господ извърши над египтяните и людите си обояха от Господа и повярваха в Господа и слугата му Моисея. Братя и Искам това нещо да се случи и между нас. Да има такива вярващи, които да се отбърнат към Господа с цялото сир... сърце, с цялото си душа, с всичката сила и всичкия си ум. Но това е на базата на това знание, което ние възпроизвеждаме от свещеното писание. Вярата идва от слушането, а слушането от свещеното писание. И ако ние имаме тази информация, днес наистина с така чисто сърце може да извикаме към Господ и да кажем Господи спаси, Господи помогни, болести, зли и непрестанни, казва, доде бъдеш изтребен. Трябва да го примахне това нещо. И Господ може, той знае, аз наранявам, аз изцелявам, аз убивам, аз съживявам. Ма той е направил целият свят. Той е направил всичко видимо и невидимо. Всичко, което се случва е с негово знание. И той управлява този свят. Е тогава ще продължаваме ли да ополаваме на човеци? Не случайно Господ казва, че с пророк Еремия е проклет всеки, който уповава на човек. Защото спасението е от Господа. И благословен всеки, който усповава на Господ. Този, който ни е направил, който е нашия баща, по чието образ и подобие сме направи. И чуйте, Моисей, като се случи всичко това нещо, Божия Пророк, как пееше в сърцето си, заедно с тези изралетяни, които останаха живи, и видяха тяхния враг, въоръжен до зъби, до с най-последната съвременна техника, как бяха погубени всички до един. Изход 15 глава. Тогава, първи стих, тогава запяха Моисей и израелитяните тая песен Господу, като говориха с тия думи. Ще пее Господу, защото славно възтържество. Кони и издача му хвърли в морето. Господ е сила моя, песен моя и стана ми спасител. Той ми е Бог, ще го прославя. Бащи ни е Бог, ще го превъзвища. Нашите бащи са казвали Боже пази България. Днеска ние нямаме Боже пази България. И ми съединението прави силата и купуваме в 16 и обедняваме, и обедняваме, и проклятие едно върху друго. Защо? Защото не искаме да погледнем към Господ. Бащи ни е ми Бог. И ще го приват. Господ е силен воевател. Ето, пиши го тук. Воюва, Господ воюва за своите си. Колесниците фараонови войската му хвърли в морето. Отборните му пълководци потънаха в червеното море. Дълбочините ги покриха, като камък слязоха в бездните. Десницата ти Господа се прослави с сила, деснаците ти, Господи, смазани приятеля, с превъзходното си величие, стребил си противници, пратил си гнива си и пояди ги като слама. От духането на ноздите му водици се струпаха на куп, вълни застанаха като грамада, бедници се сгъстиха сред морет, бездните. Ще погна, ще стигна, ще разделят корести, похота ми ще се насити върху тях, ще изтръгне ножи си, ръката ми ще ги погуби. Подухнал си с вятъра си и морето си ги покри, потънаха като улова в силните води, кой е подобен, подобен на тебе, Господи, между боговете? Кой е подобен на тебе, славен в святост? Дивента да се възпяват, правеш чудеса. Прострял си десницата си и земята ги погълна. С милост си водил людите си, които си откупил. Опътил си ги със силата си към свето си обиталище. Племената ще очуят и ще се затрепеят. Ужас ще обладае филистимските жители. Тогава ще се оплашат и домските началници. Стрепят ще обземи муаските силни. Всички жители на Хаан ще се стопят. Страха, страх и трепещ ще нападне на тях. Чрез великата ти мисля ще станат неподвижни като камък. Доде заминат людите ти, Господи, доде заминат людите ти, които си придобил. Ще ги въведеш и насадиш на хълма твоето наследство, на мястото, Господи, което си приготвил за свое обиталище. Ти лично, Господи, което ръцете ти утвърдиха, Господ ще царува до вечни векове. Та, Господ е цар. Той продължава да бъде цар. Стига ние да повярваме тогава. Ние ни трябва никаква военна техника. Тогава ни трябва само вяра и молитва към Господа. Защото Той е силен воевател. Защото Той е нашия спасител. Исус Христос означава помазане да спасява. Затова, брати и сестри, нека да се молим от сърце на нашия Господ. Защото само Той може да ни спаси. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни племена. Какво означава да погледнем? Да, си, да извикаме към него с глас. Господи, отървени от тази неправда. отървени ни от това нечестие. Господи, прослави се между нас, защото вярваме и ополаваме на Тебе. И ако докато ние не ни направим Господ а, наш наистина господар, наш цар в този свят, ние ще имаме проблеми. Затова, вижте, Господ казва в псалмите, как е възпят, как е възпят Господ. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. На зелени паспища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя. Това са войните, това са бестите, това са страшните неща, които се случват в негативен смисъл. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Защото ти си с мен. Твоят джезъл и твоята тояга, те ме отушават. Твоето водителство. Това означава. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на приятелите ми. Ама кога трапеза ние си дадохме последните пари да купуваме изтребители и как не знам коя друга техника. А Господ казва, аз ще ви направя трапеза. И така ще ви прибавя, че място няма да стига. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на приятелите ми. Помазал се с мир главата ми. Това е благословение, това е освещението. Чашата ми се прилива. Наистина благо си мило ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живее завинаги в дома Господин. Исус Христос не случайно казва. А аз ще бъда с вас през всичките дни до свършика на вика. Вярваме ли го това нещо? Нека да се покорим, да наведем глава пред Господ и да изповядаме, че Исус Христос е Господ, нашия господар, който ни управлява, който се грижи за нас. Той е нашия баща, той е нашия спасител. Благодаря ви, че бяхме заедно. Господ да ви благослови, да ви опази, да бъде с вас, с децата ви, с бъдещи поколения и нека всичко, което вършим, да бъде за Божия слава. В името Исус Христос. Амин. hey uh... <laughs>